В дълбоксът се наливат около 300 мл вода. Сипват се захарта, ваниловата захар и добавката за компот и се кипва. Щом захарта се разтвори, се добавят измитите череши, анасона и канелата. Когато кипне повторно, се дърпа от огъня и се налива рома, а канелата и анасона се изваждат. Сместа се сипва стерилизирани буркани, които се обръщат за 5 минути.